Какво става, YouTube? Аз съм Денис и в това видео ще ви кажа какво се случва с изчистването ми, как се случват нещата в живота ми и така нататък. Доста зле се случи за моето изчистване, изобщо не съм изчистил, но мисля да променя това. Както виждате, бицепсът е леко спаднал. Изгубил съм мускулна маса и съм качил мазнини, не съм тренирал много последните месеци. Малко се почивах, но доста бързо ще се върна пак във форма. Както знаете, мускула има памет и мускулната памет е истинско нещо, не е измислица. Както изказах с приятелката ми, но да, малко ми е тъпо и тъжно, но ние сме мъже и трябва да сме твърди и да продължаваме напред. Малко си чуя какво да кажа и нямам много идеи за видеа, но много ме кефи YouTube и мисля да се занимава сериозно с него. Да, това ще е за видеото. И да, може да очаквате доста някакви видеа, напишете в коментарите какви видеа бихте искали да видите. И да, това видео ще е доста кратко, но се надявам да ви е полезно и да ви е интересно. Имам 120 абонати, малко са, но доста често ме спират хора на улицата, даже оня ден на лостовете. Едни момчета ме спряха, казаха, че ме гледат и ми се кефят, което е супер готино. И да, 2 минути видео, но за в бъдеще ще има доста по-готини видеа. И да, няма да го обработвам, но ще е доста... Не знам какво да кажа просто. Малко съм изгубил форма за YouTube. Изгубил съм моментум, както знаете, моментума е доста важно нещо. Преди бях събрал доста добър моментум, а го изгубих. Но сега пак това видео ще е доста тъпо, нали, но ще го кача просто да се върна моментума. И да, това ще е видеото, ще видим скоро.